Здравейте хора, днес ще ви покажа какво има на страницата ми. Първо, ето това е моето специално нещо, където съм го спечелила в първи клас. Именно лъв си скок. Ето. И тук е една много сладка раничка, която правихме в класа ми. Ето сега е другата. Ето това е вътре с снимки. Ще ви покажа във втората част. Пишете в коментарите дали искате да видите. И това пак също. Това пак е същото. Но ще ви покажа. И това го правихме в моя клас. Това. И ето тези двете са моите тетрадки, които си пишат тук нещо. Даже тук това ми е много. И тук това си пиша тук неща. Ето даже ще ви покажа едно нещо, където съм рисувала. Ето вижте, това е Стич. И друго. Ето това. Ще ви покажа. Ако има време, защото не можете. Ето тук имам това, което е за рисуване, и другите неща във втория част.